Здраво на майната вечер! Приветствам от добре дошли на традиционния вечер за културния календар на град Варна, концерт Звезда и приятел. Отпуснете си дивата си. И се насладете на музиката, която Звезда и нейните приятели са подготвили за нас. Но първо ви моля да изключите мобилните си телефони. Ще започнем с музика от Хендел. Ораторията Месия. Принадлежи към най-ценните образци на духовна музика в европейската култура и заема специално място в творчеството на Хендел. Композирана през лятото на 1741 година по библейски текстове, тя е представена за първи път в Дъблин на 13 април 1742 година като благотворително събитие. Изпълнението привлякло толкова много хора, че дамите били помолени да не носят рокли с обръча, за да има повече място. Музиката е приета възторжено и от 1750 година композиторът започва да изпълнява ораторията ежегодно в периода преди Великден, отново за благотворителни цели, до смъртта му през 1759 година. Месия вече е едно от най-известните произведения и постепенно се превръща в важна част от музикалните традиции на християнския свят. Ораторията се състои от три части, които се разказват за живота на Исус от раждането, до смъртта на кръста и надеждата за неговото повторно завръщане. Либретото е на Чарлз Дженънс по текстове от английския превод на Библията, поръчан от крал Джеймс I. Най-прочутата част е хорът Алилуя, който се изпълнява много често на коледни концерти в католическия свят. Оратория Месия шества вече 282 години по световните сцени и наред с Матео Пасион от Йохан Себастиан Бах е най-често изпълняваното произведение в бароковата епоха. И още нещо любопитно за творбата. Месия е започната на 22 август 1741 година и е завършена само за 24 дни. В края на своя ръкопис Хендел изписва буквите S, D, G – Soli Deo Gloria – слава само на Бога. Този надпис, както и невероятната бързина на композирането, се причина за това да се говори, че е написал музиката с план на божествено вдъхновение, в който творчески хора лалю Алилуя, той е видял цялото небе пред себе си. Споменахме вече, че най-характерната част от произведението е хорът Алилуя. Днес е третия ден на Великденските празници и няма по-подходящ ден за изпълнението му. Освен това, Звезда посвещава изпълнението на своята преподавателка професор Дора Лазарова, светла и памет, и всички изпълнителки са нейни възпитаници от Музикалната академия в София. Елена Недева, Звезделина Тодорова, Иванка Даскалова, Мариана Минчева. Хендел! Thank you.
пианист и педагог Габриел Коре е една от централните фигури във френската музика от края на 19-ти и началото на 20-ти век. Той от поколението творци заедно с Едуард Лоло, Емануел Шабрие, Венсан Денди, Ернест Шосон, които плавно преминават от епохата на романтизма към търсенията на новото столетие. Някои наричат Коре френският Шуман. Други го определят като свързващото звено между Брамс и Дебюси. Диана Карайотова, известна, ще изпълнят испански танец. От сюита Дор за 4 ръце от Габриел Коре. Много известен е балетът му Анюта, поставен в театър Сан Карло в Неапол и Болшой театър в Москва. Именно от балета Анюта е следващата пиеса Тарантел, изпълнение на Калина Петкова, ученичка на Звезда от 9-ти клас и Звезда. С тях ще танцуват и балеринките от 2-ти клас с преподавател Елица Калва, която е и хореограф на Тарантелата на Гаврилин. Това са Адриана Иванова, Амели Тодорова, Андрея Панайотова, Дара Загорова, Ида Матеевска, Калина Новакова, Карла Георгиева, Северина Тодорова и Яна Костадинова.
Тарантела из балета Анюта от Валери Гаврилев. Започва и да преподава и композира. От 1909 година е преподавател в Санкт-Петербургската консерватория, като през 30-те години за известно време е неин директор. Автор е на сонати за пиано, цигулка, виолончело, вариации, тарантели, сюити за две пиана, струнни квартети и романси. Много добър педагог. Неговите ученици са Дмитрий Шостакович, Павел Серебряков, Владимир Сопромицки, Мария Юдина и други. Сега ще чуем две части от сюита за две пиана – интермецо и мелодия от Леонид Николаев в изпълнение на Звезда и Боян Бачваров, който е завършил същата Московска консерватория, както и композитора. Thank you.
Сергей Сергеевич Прокопиев, руски композитор, пианист, диригент и шахматист от първа категория. Един от най-великите композитори на 20 век. Самобитното му дарование, смелостта и новаторските му замисли се разкриват още в неговите младежки произведения. Като първия концерт за пиано и оркестър през 1911 година и класическа симфония през 1917. След дръзката музика на двата му клавирни концерта възбудили страстите на публика и критика и не по-малко дръзката скитска сюита, симфонията на младия композитор удивлява всички. Тя е ясна, стройна, строга и същевременно жизнерадостна и изпълнена със светлина и оптимизъм. И в същото време музиката далеч не е проста. Тя е пълна с остри, резки теми, стремителни пасажи и ярки акценти. Използването на особеностите на танцовите жанрове, полонез, менует, гавот, галоп, играта на тембрите и регистрите, цигулки, плейки, новаторската хармония и внезапните хармонични дързости, всичко това дава заявка за особеностите на бъдещия музикален почерк на Прокопиев. Внезапните динамични акценти и съпоставки, леката и прозрачна оркестрация определят характера на финала на тази симфония. В него звучи ослепителна радост. Композиторът държи тук да отсъстват каквито и да е минорни акорди. Не случайно по музиката на класическата симфония на Прокопиев са създавани редица хореографски композиции. Ще чуете изпълнение на гавот от класическа симфония на Прокопиев в аранжимент за две пиана 8 ръки. Този път звезда само ще се наслаждава на своите малки ученички. Вяра Ангелова, 4-ти клас, Юлия Казакова, 3-ти клас, Сияна Иванова, 6-ти клас и Анна Мария Иванова, 4-ти клас. Изпълнение на отбора е трудно да ви благодаря на страните. Thank you.
на сега е от Юрий Маевски, също руски пианист, 30 годишна педагогическа и изпълнител академия. Ще чуете Весела Румба от Маевски за 4 руски. Но сега ще бъде изпълнена от Зорница Спиридонова Стефанова и Звезда на Маримба. А на рояла ще акомпанира друг ученик на Звезда, Павел Антонов. Thank you.
емблематичен глас за Варна, една от солистките в мистерията на българските гласове, преподавател от Националното училище по изкуствата Добри Христов, Дафинка Дамянова. Тя ще изпълни песен в родния си край Котел. Златке, ревниш ми съм. Обработка с доктор Валери Динчев.
Камбоджия, който може да изсвири всичко на този инструмент, от народна музика до джаз, модерна музика и класическа музика. Дамян е възпитаник на Националното училище по изкуствата Добри Христов. Завършил е музикалната академия в Пловдив и сега вече е учител по кавал в нашето училище. Представяме ви първа част на концерта Зима от цикъла Годишните времена на Антонио Вивалди. Изпълнява на кавал Дамян Юрданов. Извежда. От 12 годишна възраст Саша участва на различни фестивали и в множество солови концерти. Саша завършва консерваторията по 10 магистърска степен по пиано, композиция и дирижиране.
След дипломирането си, Саша участва в няколко известни международни джаз фестивали. Кулминацията в кариерата на Саша е когато той се появява както на екрана във филма «10 малки индианци», базиран на книгата на Агата Кристи, така и в саундтрак. Саша продължава да преподава майсторски класове и също така много се наслаждава на изявите като класически и джаз пианист. През 2008 година Саша публикува учебник «Покана за импровизация», а през 2021 година е признат за заслужил артист от Асоциацията на музикантите на Украина. Слушаме Александър Ковальов, The Favorite Thing for Elise is thank you.
посвещава кариерата си като композитор и диригент на традиционния испански музикално театрален жанр Сарсуела. Била и директор на Театър де Сарсуела в Мадрид. Творец с авторитет и признание. Той създава множество сценични опити, чийто стил е оказал влияние върху някои произведения на Дефая, Родриго, Турина и други. Еднаквото Сарсуела сватбата на Луис Алонсо, по либрето на Хавиер де Бургос, е представена за първи път в Театър де Сарсуела в Мадрид на 27 януари 1897 година. Действието се развива в град Кади, където най-известният танцор Гълдал Луис Алонсо се кани да се ожени на много по-младата Мария Хефо. Но сватбата се проваля след комичната намеса на влюбения в нея Габриел. Ще чуете интермецо от сватбата на Луис Алонсо в изпълнение на ансамбъл акордеони с преподавател Веселин Иванов. И да посрещнем Илия Димитров. Димитър Петран. Димитър Пълъчев. Станислав Николов. Теодор Глагол. А също и фигуарите Ивайла Кусова и Самир Стойков. На перспективи. Ивайла Кусова. Пианото на пианото е известна, а аранжиментът е на Веселин Иванов. Thank you.
клетва в Националното училище по изкуствата Добри Христо Вазов, но и автор на музика за различни инструменти. И да добавя, че той е член на Съюза на испанските композитори. Всяка година Никой Йорданов ни води на музикално пътешествие из различни страни и дестинации. Тази година той ни отвежда в Сардиния. Така се казва неговата композиция. Пътуване към Сардиния. Изпълнява Антония Тодорова Цигулка, Валя Николчева Виолончело, Нели Ненева Питара, Николай Йорданов Плейта и Звезда. Thank you.
да изсвири всичко, но има специални предпочитания към джаза. Ще чуем три джаз пиеси на шест ръце от Майк Корн. Той е роден през 1947 година. След първите години на класическо обучение по пиано, Майк Корн започна да свири и джаз. По-късно учи композиция в музикалния колеж Trinity в Лондон, където получава наградата за композиция Ашерба. Впоследствие преподавал музика в начални, средни и висши училища. Той е най-известен с публикациите си за соло, джаз пиано, пиано дуети, аранжименти, мюзикали и музика за театър. Първата пиеса е с интересното заглавие «Някой за тенис». Изпълняват Антония Никова Георгиева, Борил Христов 12-ти клас, Звезда и със специално участие на Ева Ен с полударни инструменти, както и Ника Марио Николова контрабас. Ника е участник в първия концерт на Звезда и приятели. Все още ученичка в училището. А ето, че сега участва вече като преподавател по контрабас от Националното училище в изкуствата. Втората и третата пиеса са със заглавие «Барок Садарок» и «Бенедет Бли». Изпълняват Вероника Марценкова, Таня Митрева и Звезда. А на ударните отново е Ева Айнац.
Играта на играчките е американски анимационен филм, произведен от Pixar Studio и режисиран от Джон Ласкър, в който участват Том Ханкс и Тим Алън. Това е първият пълнометражен филм, направен изцяло от компютри. Музиката е на Ранди Нюман. Иванка Даскалова и звезди ще ни представят музика от филма «Играта на играчките». Аранжиментът за 4 ръце е на Кюн Фун.
Джордж Гершвин е американски композитор и пианист, роден в семейство на еврейски мигранти от Русия. Баща му и майка му са от Санкт-Петербург, баща му Моше Гершовиц променя фамилията си на Гершвин след пристигането си в САЩ. Джордж започва да учи пиано на 12 години. Композира както класическа музика, така и музика за Бродуей. Сред най-известните му творби са оркестровите композиции Рапсодия в синьо и един американец в Париж. Песните Слони и песните Ритъм и джаз стандартите Impossible You и I Got Rhythm, операта Porgy и Bess, която включва хита Summertime. Много негови композиции стават стандарти в джаза. Музиката на Гершвин завършва тази годишното издание на концерта Звезда и приятели. Благодарим на ръководството на Национално училище Добри Христов, на Градската художествена галерия. Благодарим ви, че споделихте тази вечер с нас. До нови срещи на Звезда и приятели 2025 година. А сега Звезда и Джордж Гершвин. Thank you.
нашите възможности. Това тази вечерин концерт за Барселона на 9 мая от 18.30 часа в галерията тук. Може да присъствате на пролетния концерт на клавирна катедра, както и на 10 мая петък от 18.30 е концертът на споделено пространство на катедра ударни инструменти в палата на Икономическия университет, където Звезда също ще участва. Желаем на всички приятно вече и следващия концерт на Звезда приятно вече и